Гледай каква красота! Хайде да ми направиш няколко снимки. Това място е уникално. Да, много е красиво и храната в Италия е невероятна. Между другото, знаеш ли, че прави уникално вкусни палачинки? Палачинки? О, съмнявам се. Аз също правя супер вкусни палачинки и съм сигурен, че са по-добри от твоите. По-добри? Да бе, да. Ами айде, добре. Направи утре за закуска да ги видим те с твоите палачинки. Нямаш грижа, направо ще ядеш и ще ревеш. Ей, как се прецаках, нямам идея как се правят палачинки. Какво ще кажеш да се връщаме? Тези хубавци не се познават добре и не е удобно да ги оставяме сами. Изобщо не им е неудобно. Виж как влюбено се гледат. Хей, брат, знам, че си кулинар. Кажи ми една бърза рецепта за палачинки. Кой какво? Палачинки ли? Значи сега ще ти кажа една чудна рецепта, ще си оближеш пръстите и ще изядеш чинията. Залепи се на тавана. Топ са. Хайде да си направим снимка. О, разбира се, да. Но къде ми е телефона? Изгубила съм го. Споко, заемам се. Пст, брат, за $50 ще ти кажа къде е телефона. Телефонът ми, лейди! Поли, от момента в който те видях не мога да си намеря място от вълнение. Ще се омъжиш ли за мен? Толкова вкусни палачинки не бях опитвала през живота си. Да, разбира се.